Здравейте, малки приятели! Днес ще ви разкажа една прекрасна история за един добър човек на име Ной и неговото голямо приключение с един огромен кораб. Пригответе се да чуете нещо вълнуващо. Преди много години хората живеели на земята, но не винаги се държали добре. Те били забравили за добротата и обичта, но имало един човек, който бил различен. Казвал се Ной. Той обичал Бог и винаги правил добрини. Един ден Бог казал на Ной: Ной, ще направя нещо много важно. Ще изпратя дъжд, който ще покрие цялата земя с вода, за да я изчистя. Но ти, Ной, и твоето семейство сте добри, ще ви спася. Построй голям кораб, ковчег, и вземи със себе си животни от всякакъв вид. Ной бил послушен. Той започнал да строи ковчега, дори когато другите хора му се подигравали. Те казвали: защо строиш кораб в средата на сушата? Няма никаква вода. Но Ной продължил, защото вярвал на Бог. Когато ковчега бил готов, Ной качил животните, по 2 от всеки вид, 2 лъвчета, 2 зайчета, 2 птички и още много други. Ной и семейството му също се качили. И тогава започнало да вали. Вали и вали цели 40 дни и 40 нощи. Всичко наоколо станало море, но Ной, семейството му и животните били в безопасност в ковчега. След много дни дъжда спрял. Ной пуснал гълъбче, за да провери дали има суша. Един ден гълъба се върнал с маслинова клонка. Знак, че земята отново е суха. Бог казал на Ной: излезте от ковчега, започнете нов живот. И тогава на небето се появила красива дъга. Знак, че Бог никога няма да забрави своето обещание да се грижи за хората. Ето така, малки приятели, Ной и неговият ковчег спасили животните и семейството му. А дъгата и до днес ни напомня за добротата на Бог. Какво научихме от тази история? Че когато сме добри и вярваме, винаги ще има светлина след бурята. До следващата приказка, малки приятели!